въпреки че е празен, в него има още десетки тонове гориво и ако, не дай си Боже, котвата му, защото знам, че е само с една котва, последна информация скъса, за по-малко от половин час кораба ще е върху скалите и щетите ще са непоправими. От югоизток е течението и посоката му беше Бургас. Значи каквото и да стане, за Ахтопол и за местното население няма опасност за мене, защото най-малкото ще иде към север.